Сега и всякога и во веки веков.
Славния, който правиш безброй чудеса. Дойди сега, Владико, прерабите се, които ти се молят и прати Святия Твой Дух да освети тая вода. И дай да приемаш лиги Твой ръби, премахване на страданията, прошка на греховете, изцерение от болки и освобождаване от всяко зло. А така също утвърждаване и освещаване на домовете им и очистване от всяко дяволско проварство. Защото е благословено и препрославено пречестното великолепно име Твое на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и вовеки веков. Амин. Спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротив я даруя и Твое сохраняя Христом Твоим жительством. Спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротив я даруя и Твое сохраняя Христом Твоим жительством. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Исусе Христе Боже наш, който си благоволил да влезеш под покрива на Закхей и си станал спасение за него и за целия му дом, сам ти и сега пази невредими от всяко зло тия, които са пожелали да живеят тук и които чрез нас недостойните ти принасят молитви и просби. Благослови тях и техните жилища, опазвай винаги живота им от злоумисли и давай им в изобилие чрез Твоето благословение всички Твои добрини за полза. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния Твой Отец и с пресветия и благ и животворящ Твой Дух сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Христос, истински наш, Господи, помилуй, изволи да се кръсти преката Йордан, обвиняна за реванш от спасение. Помолитвите на своята пречиста и непорочна света майка. И помолитвите на всички свети да ни помилуй и спаси, като благ и човеколюбец. Амин. Благоденствено е, мирно е житие, здраве, спасение и во всичко благопреуспяване. Подай Господи на високо преосвещение и богопроизведен западно и средноевропейски митрополит Антоний, на високо преосвещение и богопроизведен наш митрополит Галактион, со свещения му клир и богохранимото му паство, на православния български народ, правителството и христолюбивото наше воинство, на Божиите раби Лиляна и всички нейни съработници и всички тук присъстващи, които се молят с нас и празнуват този празник и ги съхрани на много лето. Уважаеми заместник кметове на град Стара Загора, от името на негово високо преосвещенство Старозагорския
митрополит Галактион и високо преосвещеният западно- и средноевропейски Антоний, временно управляващ Разгорска епархия, ви поздравявам за това, което правите за нашия град. Защото в последно време и училища, и жилища, и около блоковото пространство се промени и всички виждат по-доброто място за живеене. Поздравявам ви и ви пожелавам Бог да ви благославя, да имате по-нататък успехи и да правите България, Стара Загора, все по-близо и по-близо да заприличат на европейски градове и България да става европейска държава. Бог да ви благослови и на много лета. Добър вечер на всички. Радвам се, че на днешния християнски празник сме се събрали по хубав повод. Първо искам да ви поздравя от името на кмета на община Стара Загора, господин Живко Тодоров, който ви праща много поздрави и съжалява, че не може да присъства тук по здравословни причини. Преди да представя нашия скъп гост тази вечер, искам да кажа няколко неща, които от малкото от нещата, които тя е направила за Стара Загора. Тя помогна за обновяването на онкологичния център и за вкарването в него на модерна техника с отпускане на средства. Тя помогна за отпускане на допълнителни средства по красива, по зелена градска среда и за обновяването на множество междублокови пространства. Тя направи така, че да бъдат отпуснати средства за нов водопровод в квартал Тричочура Север. Тя направи така, че да имаме нови 55 автобуса по новият модерен проект за транспорта на Стара Загора, с който Старозагорския транспорт стара 100% модерен и обновен. Тя е причината през 2017 година да бъде рехабилитиран пътя Стара Загора-Раднево. Тя е мотора на правителството на Бойко Борисов, което отпусна милиарди по проекти за енергийна ефективност за саниране на хиляди блокови в нашата държава, от което се възползваме и ние. Давам думата, за мен е чест, давам думата на министъра на регионалното развитие и благоустройство, госпожа Лиляна Павлова. Добър вечер и от мен. Изключително ми е приятно да бъдем заедно на този прекрасен християнски празник. Ваши преосвещенства, благодаря ви за благословията, благодаря ви за добрите думи и за подкрепата. На всички вас искам преди всичко да пожелая именно на този празник, на Свети Мина, който закриля семействата, закриля нуждаещите се, преди всичко да бъдете живи и здрави. И затова благодаря изключително много на цялата община, на екипа на кмета, на всички заместни кметове, които са тук, на народните представители, на общинските съветници, на всички вас, че ме поканихте именно днес да присъствам на освещаването на тази прекрасно реновирана, обновена сграда. Част от многото сгради, които ще бъдат обновени в Стара Загора, 75 вече от блоковете в Стара Загора ще изглеждат така, а още 200 разбрах, че чакат да бъдат обновени и наистина заедно да променим облика на Стара Загора, наистина кварталите да бъдат прекрасно място за живеене, а за всички вас, вашите домове, да бъдат топли и уютни, за да могат и тези прекрасни деца да растат в прекрасна среда. Това е възможност и работа за малки и среден бизнес, който да работи, което също е изключително важно. Това, в което искам да ви уверя, че
и да ви благодаря най-вече, особено и на живеещите и в тази сграда, и на тези, които виждам, които предстои следващите седмици да започнат, първо искам да ви благодаря за доверието. Защото всички знаем и всички вие, включително преди малко говорихме, когато минавах през вас, ми казвахте каква сериозна антикампания имаше срещу тази програма вече 2 години. Плашаха ви, че ще ви вземат апартаментите, ще ви дигнат данъците и с какво ли не. Благодаря ви, че се доверихте, благодаря ви, че не повярвахте на манипулациите. Тази програма, програмата, националната програма на правителството е мащабна, тя е открита, тя е насочена за всички български граждани на територията на цялата страна. Без да дели населените места на малки и големи, без да дели на хората, които живеят в тези сгради по политическа, религиозна или друга принадлежност. Тя е за всички. Това е най-мащабната, най-голяма социална програма от 20 години насам. Аз съм убедена и всички вие виждаме каква е ползата от тази програма. Това е директна инвестиция и подкрепа за всяко едно семейство и домакинство, в резултат на което и сметките намаляват. И тук една госпожа ми каза, и затова искам изрично да кажа чрез нея, и това, което отговорих и на всички вас, програма, която има единствено и само ползи за вас. Общината, увери, и няма как, и няма да дигне данъците, никой няма да ви вземе апартаментите. Всичко това е във ваша полза, в името на доброто, на семействата, на децата и на всички, които растат в тях. Програмата продължава активно. 2000 сгради на територията на цялата страна, много хиляди домакинства се възползват от нея, а вече над 2500 са тези, които видяха резултатите, видяха ползата, видяха, че не трябва да се подвеждат по лъжи и манипулации, че тази програма е нещо страшно или лошо, има която нашите опоненти прокламираха повече от 2 години от самия старт, така че с общи усилия ще продължим и ще довършим. Като правителство, приемайки, предлагайки бюджета за следващата година, лично с волята на нашия министър-председател господин Борисов, заложихме още 1 милиард, така че вече имаме 2 милиард предвиден за тази програма. Така че с волята, стабилността, която имаме, усилията, които полагаме за повишаване на приходите в резултат на борбата с контрабандата, именно това ни дава възможност всяка година да отделяме по още 1 милиард, за да може тази програма да продължи. Защото над 3 милиона български граждани живеят в този тип сгради и това е наистина една пряка инвестиция във всяко едно семейство и във всяко едно домакинство. Специално искам да благодаря на кмета на община Стара Загора, господин Живко Тодоров, на когото пожелавам и бързо възстановяване, и на целия му екип, заместник кметове, и на целия екип, и на председателя на Общинския съвет, за усилията. Защото Стара Загора е двигател на многото проекти, които ние в партньорство реализираме. Защото, нали знаете, можем да дадем на всеки всичко, но трябва да има кой да го приеме, кой да го поеме и да го реализира на практика. Заедно в този тандем успяхме и инвестирахме над 100 милиона лева, както каза и заместник кмета, инвестиции в градска среда, в благоустрояване на междублоковите пространства, новите превозни средства, ремонт на училища и детски градини. И това е една малка част от инвестициите, които направихме само в последните месеци, бих казал. Предстоят нови 55 милиона от новата ни вече оперативна програма. Продължаваме инвестициите и в градски транспорт, в образователна инфраструктура, в градска среда, за да може Стара Загора все повече да разцъфва, за да може града да става все по-привлекателен и за да може и бизнеса, който работи тук, да работи добре. Една добра новина и за бизнеса от днешния ден. Нашата оперативна програма, освен че правим инфраструктура, такава каквато всички познаваме, от днес инвестирахме в един нов инструмент. Инструмент, в който Стара Загора вече участваше в пилотния модел, постигна добри резултати, но сега тук апела ми е към бизнеса. Днес с фонда на фондовете предоставихме, сключихме договор за създаване на нови фондове. Стартов капитал 370 милиона лева днес инвестирахме, сключихме договор и създаваме нов фонд тип фонда Джесика, който познавате чрез инвестицията в пазара на Стара Загора, но за нови проекти.
проекти, за които ще може да кандидатства директно бизнеса, физически лица, юридически лица, проекти, които ще продължат да променят облика на града, така че с тази стартов капитал инвестиция, привличайки допълнителен ресурс, вече не само общината, правителството ще инвестираме в инфраструктура, но подкрепяме малкия, средния, големия бизнес да инвестира в най-различни проекти за подобряване на градска среда и туристически атракции, които са ориентирани към бизнеса, проекти, които търпят възвръщаемост, проекти, които създават работни места. Можем да финансираме спортни атракционни и спортни съоръжения, културна и туристическа инфраструктура. Можем да финансираме частни, да кажем, езикови училища, медицински центрове. Финансирахме и завод за автомобилни части, всякакъв вид производства като част от градската среда. Може да се финансират Луна парк, Аква парк. Може да бъдете креативни, вие тук представителите на бизнеса на Стара Загора, защото винаги сте били креативни. Тук има големи възможности, огромен потенциал и съм убедена, че заедно ще можем и тази допълнителна инвестиция в региона да я направим заедно, защото тя е важна за региона. Няма да изборявам още колко много са възможностите и потенциала. В тази вечер преди всичко ви пожелавам да сте здрави. Всички вие, вашите семейства, защото когато има здраве, когато има сили, енергия в хората да работим, да има смирение и сплотение, мисля, че това също е много важно. Бъдете благословени на този прекрасен празник. Всички, които живеете в тази сграда, пазете тази придобивка, тя е прекрасна, бъдете здрави! Няколко думи от домоуправителя на първия модерен блок в Стара Загора. Добър вечер, уважаема госпожо министър, уважаеми господин Мите, скорошно оздравяване да му придадете. Всички ние виждаме тази красива сграда, която е пред нас. Това се случи благодарение на Министерството на регионалното развитие, ръководено от госпожа Павлова. Благодаря от името на нашето сдружение, че имахме възможност да се включим безплатно в програмата за саниране, за да станат нашите домове по-уютни и по-комфортни. Сега вече може да кажем, всички живеем по-добре от преди. Сметките ни паднаха драстично. Първите сметки, които платихме така в есен на зимен сезон, имаше спад в сметките. Да не забравя да кажа, благодарим за това, че имаме безплатен паспорт на сградата, което до сега сградата ни нямаше. Благодаря на община Стара Загора и на целия екип бяхте страхотни. Благодаря и за градинките, които направихте, и за околоблоковото пространство. Страхотни сте. Нямам думи, с които да изкажа благодарността. И не на последно място, благодаря на ямбулската фирма Суперстрой Инженеринг, която 3 месеца бяха част от нас. Перфектни бяха, внимателни бяха с нас и благодарение на тях получихме тая хубава сграда. Специални благодарности може би на една госпожа от надзора, Елена Георгиева, която дано да е тук, аз съм я поканила много точно, много. На много хора искам да благодаря. Всичко това ние го получихме съвсем безплатно. Благодаря! Само едно нещо да кажа, че много ни лъгах от начало, много имейли получавах на Фейсбук, получавах съобщения, че ще ни вземат апартаментите, че няма да може да се продаваме апартаментите, че да не се хващаме, да. Много лъжи, много атаки да се откажем. И отначало така имаше хора страхливи, които не искаха да се включват, но аз съм разговаряла с всеки един по-отделно. Хората спокойно приеха, може би тогава са били притеснени, но впоследствие вече бяха по-спокойни, даже и активно участваха в самото саниране. Не бива да се подаваме на манипулациите. Благодаря и на моите съседи, че ми повярваха. Много ви благодаря. Благодаря на всички. Благодаря.
Să-și pometa ce și place.